Timotele Puladis, Vladimir Dojčice Puladis, I večeramo mele Puladis, Često sam ja Dojčice Puladis, Malkamo namo mele Puladis. Слава тебе! Амен! Забрали сме се, прибрали всеки избор, момци си предани. Къде сме рано ранили, къде сме късно. То стар станени, таман на време правили. С краком сме позропали, с ръком сме поклопали. Никак не той ще ни се разсърди. Той излезе добър човек, че ни разтвори чимши в порти и ни въведе в равни дворови, че ни даде добра дарба. Дарбата му беше вид при вид кравай. На кравая накрая, пара при парица. Амин, дружина! Амен! Да благодари Бог с честни моми, честни умци. Лиси коне, лиси волови, лиси биволи. Лиси коне по небе да хвърчат, лиси волови по звята чат, лиси биволи. Черни угари на урод. Амин, дружина! Амен! Заженила се лисчица, средничица, крушица, крушица, люпца с златно печенче мученце. Раснало пораснало. Майком бащанко пращали да ходи подер белорати кози. Той ходил подер белорати кози, най-ходил да баща си подер черноки уми. Амин, дружина! Амен! Кравая печен и спечен, от Бога за нас наречен. Колко звезди на небето, толкова добро на земята, толкова здраве тази къща. Давай, дружина! Давай!